Лошо. Ще те се роби, бе. Умирам за зимата. Какво правиш тога? Нали ми каза се чувствам като у дома си? Това е просто куртуазия. Аз от дея знам. Ох! Казвай, проба, проба на ветър. Проба, проба, едно, две, три. Давай, пас, продължавай. Проба, проба, едно, две, три. Ама не, сгръбкам камера. Проба, едно, две, три. Пак се чува. Добре, идеално е. Че не да видим. Добре. Хубаво, сега за нещесте, нали? Да. Нещесте правим. Какво не трябва за това нещесте? Май е сложно. Ми, трябва ни нещесте. А. И мляко. Добре. И това е. Чули ли? Да. Бас просто. Ма рецептурна книжка означава като за аптеки, че такова за... И поемаме така сега. Не можеш да ме отвориш хладилника? Не, замислих се докато го отварям. Добре, а я ми чети нещата, като да, трябва да изкарам. Дали ще мога да те разширам? Добре, имаме гуакамоле. Да. Гуакамоле ще е първото нещо, което ще правим днес. Като марс. И имаме авокадо. Имаме домат. Имаме... Къде са лючите чушки, бе, бачо? Ами аз мислях, че са такива пръснати. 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 Не, насипнало, насипнало. Просто ще ги сипем, в който не искаш. Сирни. Сирни. Много е важно. За това не е продуктово позициониране, но само казваме, че това е много хубаво сирене. Да. Да. Май, чесън. А, чесън. Кисело мляко. Кисело мляко скарам. Добре. Колко чесън взехме, бе? Не достатъчно да има. Чесън е здраве, чесън е имунна система на макс. Не знаш, ма не, ти си имала чесън, виж, това е стар чесън. Ма не, не, той е много стар чесън. Не го да се старе и там на ходилника. Добре, ще нещо отказа, че нямаш чесън и аз съм бъркал. Моля да остави, но той отлежава там за по-добри времена. Червен лук, червен лук, червен лук. А, че ми те обзначи. Забравих, да, червен лук забравих. И имаме червен лук, който е този. Добре. Червен лук. То всъщност, знаеш какво, да ги оставим тук, за да можем тук да режем. Тъй, че подавим неща. Това е готово вече, после трябва да следим. Ама аз не знам как се приготвя. Ей сега, това е гуакамолето на... по рецепта на един от най-добрите ми приятели от втори клас. И кръстих, чудихме се как да го направим, да е, защото той е дали по-българено гуакамоле и го кръстих гуакамолето на бачи Ники от Николай. Бачи Ники, бачи.
Не другото обаче, той друго прави, той ни готвя, той прави други изпълнения. Той забърква други... Други работи, други... Човек, о, не мога. Добре, хубаво. И вчера даже въртяхме някакви имена. Българомолето, някой нали да се вижда българомолето на бачники. Смисъл да има такива, да има българско в името, защото в рецепта... Българомоле. Българомоле звучи, звучи като... Да, като богомолец. Като... Богомолец. Богомолка. Да. Богомил. Не, не знам. Богомил. Какво? Значи ескалейтед. О, добре. То даже никак не ескалейтна, са направо дескалейтна. Дескалейтна. Такова. Това ни ще сте за после. Чихо. Добре, добре. Чихо. Това само... Добре, какво се изисква като... Изисква се... Не, чакай, ни ще грешим тук. Тая камера записваме сетна от тук. Тази дъска, защо прави? Защо стоите? Ножо, еми... Тези ножове няма да ги ползваме тази вечер. Ще ползваме, нямаш някакъв друг нож. Ма не дей да шепиш това. Чай сега ще ги... Сполкото това... Да. Чакай, готовото. Не, не, служи му това, му изкара. Готовото. Готово, добре. Не, той е по-голям, не мога да изкарам. Ще се взем, Добре. Те, ще грежим тук, аз ги слагам на плота, за да... Вижда се, ти можеш да го наместваш, да? Ще го наместя. Добре. Изкарам от контекста за наместването. Ти ли ще грежиш някакво нещо? Това ще... Дай послуша, ще режа. Какво режам? Ми... Аз само ще предлазам. Ти имаш ли две дъски? Може да измием продуктите преди да ги нарежам. Добре, ти ще ги миеш. Защото може да е полетнал ковид да. И всякакви неща. COVID-19 може да са полетнани. Знаеш ли са хващите глисти много лесно? Аз не обичам също глисти. Ние не обичаме глисти. Познавам някой дали обича глисти. Не познавам, да. Ти нямаш избор с глисти. Като цяло смисъл. Но те те обичат. Или те те обичат. Като ония вид, само че такова модифицирано. Глистите са като черния хумор. Или ги имаш, или ги няма. Дай, потни мизерите. Аз ще ги бухам. И тая мизерия. Абе, виж колко сме кълни, човек. Тук ще ги оставяме, за да може тая камера да ги фаща. Айде. Както казва една колешка. Защо ти не целия Макдоналдс? Какво? Защото ти не целия ще му набухаме. Виж колко добре се получава. Това не е много желязо. Те, дай да го... Ще не трябва също... И осветяваме продуктите, за да могат те да бъдат максимално полезни за нас. Свещена вода. Те, добре. Свещена вода. Файла, който ми го е пратил Ники, е тук. И дословно направо ще кажа какво ще направим. Искам да нарежа магданоза, защото добре, аз ще мия това. Добре, аз ще ти чета указанията. А как да режа магданоза? Трябва... Наситно ли? Наситно. Да. Що бе, добре го режеш, идеално го режеш. Така, просто трябва да имаме две отделни купички. Едното ще бъде за млякото, другото за зеленчуци. Момент! Толкова не стига ли? Трябва да има някакви пропорции, бат Божо. За всички. Давай, това е за топе. Не го... Това е... Какво става, приятел? Няма го гоня. Той е нашия тотем в кухнята. Той е третия изпълнител. Не е собрани. Това е първият поред да си проект с яка мацка, котка и бат Гошо и ядене. Яка режисьор. О, благодаря. Да, мерси. Той като... Ама не, слушай. Знаеш ли защо го казах така? Има едно видео с някакъв човек, дето не е добре с главата и са го снимали и са го монтирали и повтаря някакво да, мерси с една и съща интонация. Но това не е, дето понякога имам, понякога нямам приятели и те нарочно бяха монтирали той човек, като не е засмяхна, но те го бяха монтирали така, че да... Не изглежда, че не е много добре в положението за този човек. Точно не е добре, ама... такова. Да не пречи там. Ай ще мия такова. Пречаме. Добре, значи да авокадото имаме. Добре, значи първо трябва да нарежем всичките неща на ситно зеленчуци и в една чиния, в другата чиния трябва да разбъркаме киселото мляко с изцикан лимон. Чакай. Ай не, чакай, то ще се пресече. Значи нещо съм... Така, чоп, тете.
Значи режем домати, ониона и чили пепъра и магданоза. Най-ситно колкото можем, колкото трябва искаме. Трябва да вметнем един много съществен факт, който по принцип побягва на всички останали. Че ние не можем да готвим. Аз не мога. А той може да готвя. Аз мога да готвя пиле. Риба. Пиле. Пиле мога да готвя. А, и риба. Ма... То какво имаш да готвиш? Трябва да ги опечеш. Трябва да сложи в фурна, да му ще се шлюспи. Но в това съм добра. Но пък обичам да слагам във фурни разни неща. Тя обича да слага разни неща в разни места, да. Във фурна. За ядене става. Все още говорим за ядене, да. Но пък в интерес на истината нейна беше идеята за къри с несретници. Защото искаме да покажем, че едни несретници като нас в кухнята биха могли да сътворят някакви... минимални рецепти, така да възпроизведат. Ох, плесна ми вода по лицето. Като Дедпул, минимум ефорт. И, чакай. Сега ще го разсекава въздуха. Сериозно ли? Не. Това да не ти е Хенкелбах. Мария, ще отбавя готов да ти го хвърля. Ай. Аз ще го подхвана долу. Добре, така ти го... То не знам на камерата, кой ще се фаня. Ма трябваше е така да се... разпорихме го! Идеално, не със сото не трябва да... Това е гавра с храна и препоръчвам това нещо да не се практикува изобщо, защото храната се... Ние сме професионални несретници, да. Ама не, после ще... Добре, значи в една купа трябва да мачкаме млякото с авокадото, в друга купа всичко мешим зеленчуци и пъртата. Киселото мляко. Да, киселото мляко. Което е... Всичко се слага на окойно. Добре, слагам ти измитвам. Ама всъщност авокадото... Авокадото реално трябва да го обеля само, нали? Да. Момент само да извадя някакъв... Купи, две купи, изкарай. Не. Изкарай две купи. Значи тук имаме една купа. Сиренето после. То е за... Сиренето ще го слага в хладилник, защото то е за такова за гарниране отгоре, като е такова всичко. Ще гарнирам. Не, трябва да гарнираш глакамото, не мене да не гарнираш. Да, и така. Че са на две скилетки. Добре, значи просто трябва да го намачкам пак. Да. Не, аз ще го намачкам. Дай ги на мен. Ти ми ги приготви пък аз. И аз да мога да правя нещо все пак. Да не се разкарваш като муха без глава, да, което е достатъчно точно... за мен. Занимателно е. Да, както преди да почнем да снимаме... Защо пиля тук пред другите букови? Да, че дали ми грозди да ям и почна да пръхосмучиш. Беше точно мъжа да стои и не прави нищо. Какво ядах, че се задавам? В един патриархален свят... Постъцияло. Това би било чудесно, но в моя матриархат това е невъзможно. Точно така. Фендом. Това е всичко от ЦФ, МН, БДСМ, код дори. Виж колко лесно се бега. Аз тия неща ги режа в стая. Бериш на авокадо. Това, което съборих, бе Много е слузесто. Не мога, само един лайк. Не искам да изглежда така, все едно никой не съм ял авокадо, но изглежда точно така. На множественото число винаги обичам да казвам това, дали е авокадота или авокада, слайдото. Чакай, може би това е хубаво да се отрежа. Да. Опа, Ленка. Така. Може би... Той е домата, измит. Би ли ми подава една чиника за бутин? Дай магданоза в купата, ще го сложим. Ако защо ми подаваш лук? Чиника? Не, аз си дава толкова притък да ми кажа. А, това за бук. Защо чиния за бук? Направо бук. Сега за мен не. Не е библейско, разбирам се. Да. Добре, така, значи магданоза може да ми го дадеш направо. Чай, ще си го дам. Кари. Аз ще си го дам сам. Кари. А то е много интересно как се криеше, докато се тъпвахме, сега почнахме да снимаме се вече. А то е между другото доста фотогеничен и според мен в миналия си живот, в някаква негова минала инкарнация, той е бил фотомодел. Минала каринация. Каринация. Каркинация. Да. Още авокадота. Още авокадо. Авокада или авокадота. Някакво е такова. Авокадо мисля, че няма множествено число. Това е като евро. Да. Като те евро не питат евра. Евра. Право, това не го понасям. Това е толкова грешно. Така, ще сложим още мизери. Авокада. Почна да става. Или мюслита. Едната част. Това е мюсле. То си е мюсле.
Не, това е мюслита. Или гроздета. Ех, гроздета. Една е бутърчичка ще хвана. Една е достатъчно. Една е напълно. Защото ако капнем повече, може да запалим и да стенем до някакво обърната процедура. Не, не, после натрова ще е много жестоко, като да седмиш. Натрона? Знаеш, на... с шотландски говор, как се казва, как се произнася Game of Thrones. Game of Thrones. Нека е така. Така го изговаряха там. Това авокадо е много вкусно. Байбото. Ще кажа, хубаво го опелих. Не, не кари. Иска да е дявол. Иска да научи този продукт по кафе. Но сега не съм му давала да душка авокадо. Дай го на мене. Той трябва да увеличи своите възприятия за света, който го заобикаля според мен. На четвъртинки го можеш всъщност. Може би първо ще е хубаво да се измия зелените ръце. Еми, това ще е смешно. А да махнем кората. А не, не, той го изтисква, ви използваме го за сок. А, добре. Виж... Добре, просто се нямам никакво понятие от това спокове. Как се готвя. Добре направихме, че взехме три авокадота. Или авокада. Мен ма кефи по всеки начин. Аз това е само приготвям, после ще го бъркаме в по-такова. По, с дървената лъжица, като сложим повече мизери. Но основата добре се получава. Винаги... Бат, Гошо, да. имам някакви устройства, които... Ма това е за яйца, не за... Ма това е сега не ми трябва. Аз просто искам да го смачкам на такива парчопци и после фино ще го разбъркам. Аз пак се правя, че разбирам нещо, но добре. Явно не разбирам, бълъя, ще ме го намекна за пореден път. Че току-що увлича моето кулинарно самочувствие с минус. Увеличи го с минус, не? Така са... Това е най-доброто. Да без теб. И така режем въпросното лаймче. Лаймченце. Лимонченце. Аз много, между другото, доста време съм... Как ще? Добре съм? Доста отдавна съм... Доста отдавна, като бях по-малък, им виках просто зелен лимон. И пак му виках. То не е ли това, реално? Да. Зелен и кръгъл лимон. Ай, то зависи от шейпа на нещо. Много добре се справяш, между другото. Имаш някакъв талант? Намери ми, бе, доставя ми удоволствие, ми действа доста успокояващо, като... Аз съм на принципа на... Такава, като... Викам му... Като, нали, има един хайдушки, юнашки боб. В смисъл, по-едро нарязано, по-такосва, като ги реш на големи парчоци, после и да искаш да ги смелиш, ще ги, то вече са умешени и по, нали, предразполага така да искаш да ги мачкаш повече. Мързо. Така че да. А сега какво правиш с тази чушта? Така ситно, но всичко го нарязваш на си. Ни малки стинки. И купченца, парченцата, каквото ти дойде. Почитваме чушката от нейното... Но между другото, много добър сетъп, защото, виж, тя моята кухня е такава разположена на хоризонтален пот, не е на геобразно, ама много удобно от тук да се обърнеш направо. Да, да. Аз едно време смещах за такава кухня, в която няма да готвя. Ти затваряш толкова бавно, дай ми ти обърна. Абе, искам да се наслаждавам на процеса, за първи път ми се случва. Да, а, не знам дали е захванено много за първи. Не, да, не знам. Естествено, че не готвя за първи път. Кажем другия път, какво ще готвим. Нещо, което аз не съм правил до сега, което за мен е пък е сложно. За... Ох, това... Отвориме очите. Yeah. Бат Божо, това циля се! Това ми... реши ми проблемите на живота, тази лютостта на тази чушка. Ма толкова напомняме на ямбо, тая миризма. Може би, защото се прибираха първите години от студентството, когато... като умелихме за лютеница и за вас. С Мартин ще ходим, ще направим special project за правене на лютеница old school way. Ама трябва ми още много авокадо. Момент. Само искам да споделя на уважаемата аудитория какво ще си приготвяме следващия път. Да. Следващия път на вашето внимание ще бъдат един доста приятни... деликатеси. Не, брауни баница. Това ще е следващия път, като... Ама не е такова. Няма да е брауни баница или баница брауни. Отделно баница, отделно брауни. Но ако някой предяви желание да пробваме
този мутирал експеримент. Ще го направим, да. Да, да. Ако това се провали, ще попарай сандвич. Да. На което карам по принцип целия си живот, всъщност. Но това никой не го знаеш до този момент. Дай пусна. Не, дай пусна. Взми тая чушка. Не, ножем. Абе, престани само готвиш, човек. Само... Престани да не да, даваш... кулинарно шоу. Даваш предание. Аз съм много далеч от кулинарната шоу. Чакай да десектираме тази... О, шеф, да, шеф. Разбира се, шеф. Да вземем семки за хистологията. По-надълбоко, шеф. Не мога ги. Тия претвърсвани изпълнения, не мога да ги... Аз не обичам някой да ми крещи на главата, като... Да, аз наистина не мога да разбера хората в тези предавания как изобщо оцеляват. Някои се отдъхват, някои се. Еми да, ама някой ти крещи, ти си под такъв стрес. Не можеш да функционираш нормално. Аз се чудя в българските версии как някой не е солил някой юмрук на някой друг. Ай, може да го това, ама се режат тия кадри. Ето. Да. Чакай, може ли ще хубаво да изчистя тази дъска от всички бокуци, които вече бяха нарязани и отрязани, размазани, намазани. И сега авокадото. Ето вече е време да изчистим дъската от първия транш. Първия транш, но точно едно авокадо. Сега ще го направим. Хари ти нещо? Искаш ли люта чушка, братленце, малко? Да, ще купим тук да... Крепчо с чулга и добори пара. Толкова е сладичък. В момента е толкова възпитан. Не се лъжите по това, че седим мирно. Да. По принцип, когато видя храна, просто иска да дъкува и директно да си излови плячката от чинията. Кротка котка, сладка, отивам на разходка. Само че това ни е кари. А пък аз като мачкам авокадото, правя чесънчето и после... То, всъщност, то доста така... Съм почти готови с първия сетъп. То ми шестето ще ни отнеме повече време да го чакаме да стане готово. Това е... Ей, да. А, да не забравим, че киселото мляко... Хубаво, че имаш... Хубаво, че има... Друго се е женска ръка, като пипне и да дава това... Насоки, защото ще я да сложа цялото кисело мляко. Осъзнаваш ли, че в момента ти си женската ръка, която дава насоки? Аз просто се туткам в тая кухня и се развявам да розовите гащи. Ти си по-нацепена от мен, така че още смисъл, пак бихте бил на канадска борба, както онази Коледа. Еми, мисля, че най-логичното е да ме биеш на канадска борба. Бих се усъмняла, ако това е възможно. Ти, път каза, че не беше годиш на много. Мене ми стана, между другото, гадно, че на тебе ти стана тъпо, че не съм била на канадска борба. Не, мисля, че е много нормално нивата ти на... На тостер. На тостер, нивата на тостер. На тостер. По-големи от моите. Да. Така, добре. Ще се повторя, но ще ми е странно, ако аз не бива. Ето има някои момченца, да се кефят от маската. Му се дават. Това ги възбужда. Това е свят, има всичко, каквото поискаш. За всеки влак си има пътници, дори за... За всеки фемдом си има BDSM, тъй че няма проблем. Да. Така. Супер, ти си мастър шеф. Мастър кеф. Мастър дизастър. Ами да, всъщност наистина. Че ще ги мачкаш тия? Ето, като ги сложим в това, ще ги... Е да махна тия неща, които ще ги вземем, защото не обичам лошите неща на нещата. Това прозвуча като боженката. Не. Като ми е зле, само аз знам колко ми е зле. Колко ми е. Това изобщо не го е казал той. Като ми е... Само аз знам какво ми е, като ми е нещо ми е. Да. Какво? Това дори надхвърля боженката. над божинва боженката. Айде за мен. Да сега държи чесъчко. И лука, май половин глава ли беше чая? Или... А, един...
Значи този лук може на половината само. Само половината, защото пише един малък лук. Чакай! Нали чесно, дай да ги разрежа всички. Ме дава да меша това, айде, да кръжи. Айде, миши! Цаката е да може да се пусне това, да може да се пусне сока, докато... докато ти режеш следващото. Да, кажем. Да. Харесва ме как се позиционираш изключително... Е толкова по-хуч има. Хуч има с... И так чучно. Е, както винаги. Чакай да видя колко от фрейма му е това. Има толкова сладко розово краченце. Ама беш как ти не намигна? Много добре се е разположил, защото се вижда хем половината е той и другата половина с мини е там нагоре по част на екрана. Да. Усещат, животинките усещат. Само да ви кажем още една съставка на гуакамолето, която пропуснахме. Тя е всъщност... Любов! Остави тая любов, което е нещо много хубаво. Любовта ме остави много отдавна мене. И мене. Вече навлизаме в друго предаване, според мен, искрено и лично. Не, такова нощни птици. Полет над нощта ли кубеш? Полет над... Мощен магазин. Нощен магазин. Мощен магазин. Това беше от Турутка нещо. Значи съставката, която пропуснахме, не е любов, но тя е всъщност помага, да. Изключително съществен елемент. Това е съставката на живота. На живота. Абсолютно. Това е, виж, суровия материал, колко добре изглежда. Това е, дори още не сме смесили всичко. Та, съставката е котешки косме в огромно количество. Навсякъде. По всяко време. Навсякъде има котешки материал. Котешки материал. Само тук, само при нас, само днес. Да, но тези косми не са какви да е. Това са космите на кърия, те съдържат колаген. И оранж, и цвят оранжево. Цвят оранжево. Това е... Тъй като къри се казва къри, т.е. той е кръстен на подправка, идеята е, че ние подправяме своите ястия с косми от индийско къри. Ти една скилида нарязам. Не, защото се говори още. Значи, този домат може да го сложим в него, ако искаш да го. Желая го. Добре. Нека да има повече домат, защото е нескокалоричен. Аз обичам домати като цяло. Само ми дай нескокалоричен неща. Добре. Добре се справяме, ти кажа. Ох, много обичам, че е само да го изявам сега. И да те унищожа. На мен не ми при... Имам също рядко чесън, но не ми пречи хора, които ядат често чесън. Така, после то, трябва да... Въобще не ми пука кой какво яде. Подправки важното не забравим. Е да сме щастливи. Да не забравим подправки, защото остана само да смесим всичко, да добавим четвърт кисело мляко. И така. И другата скелетка. Хайде! И после да бълваме отдавно. Ало, бау, да. Попрежи! Искам да сам пълна. Чакай. Ядеш от неготовото. Чакай да видя. Искам да видя дали като готвят супа, нали, готвачите с френската шапка, нали, сърбат от... Е, да, трябва да се дегустирам, а смятам, че не, кажа, но... ощетяваш зрителите от финалната сега... картинка. Никога не ощетявам, само ще знам да сам пълниш половин чипс. Да видиш само колко свежо се получава. Аз мислях, че се пече гладко. Кое се пече? Не, не знам. Пробай. Звучи ми като нещо, което бих опекла. Това е още не завършено. А, виж колко свежо. И това още без... повече от половината неща са сложено. Той така, и така става между. Не, чесъна е много съществено. Не, чакай. Еми, това е на... На Ники... Ние лук нямаме още, най-важните неща. Казах... Аз мога да ям всичко, значи мога да ям дори само лук и чесън, не ми трябва това нещо. Остави го настрана. Ти големи такова ще имаш... Аз съм радикална в кухнята. Радикалист в кухнята. Сега? О, сега ще просълзим с лучица. А, чакай, още няма лук. Не, ме сега, като почнеш да бъдеш. Сега, като почнеш да бъдеш. Чесънчето. Обаче, такова... Половин глава само, защото така е написано в това рецептичката, да е... А имаш ли такъв някакво? Той е много странен, той мисля, че е променял това предан. Еми... Ще го сменим, виж го.
Може ли да го смениш? Е, те са на прецакали. Защо ни прецакаха така? Всички искат да прецакат нас. Добре. Съсипаха я тая държава. Само прецакват хората. Съсипаха я тая държава. Когато, докато всеки гледа да прецака и да нацака другия... Когато съм се рязала вчера. Няма да се оправят нещата. Трябва да си... Айде, ти не можеш всеки път да помагаш на всеки, то няма как, обаче ако не пречиш на другия, когато при положение, че другия не прави нещо, което вреди, всъщност иска да помага и на хората и на обкръжението. Ще е добре, ама... Еми да, ама това е въпрос на менталитет, на израстване, то е генетично унаследено всичко това. И трябва генетично да се промене. Генетично трябва да бъде унищожено, така. Унищожение. Аз съм толкова крайна. Аз също съм радикален. Зависи, като ми кипне канчето, мога да отръка целия свят за секунда. Просто и да всички да отидат по дяволите. С религия и политика ми се занимавам, защото... Развалям си приятелства, развалям си отношения с хора. Без проблем. Той гледай. Watch me burn! Най-ме е тежко, когато харесам момиче и тя се окаже, че... И тя е от БСП! Не, или евангелистка. Най-щупи Амбо е по-смало с евангелисти. И дори в момента агитират цигани и така нататък. Аз нямам проблема, ама като са, им се помиват мозъците на такова... Не е моето ми. Има свестни хора, но... Не всички са така. Да, въпросът е да не пречиш на другите, както каза. И да не... Да не пречиш, това е. Не искам никой да ми пречи, окей? Да не ма занима. Не ма занима, аз просто че... Неща да не ма занима, да. Ми да. Ми писна ми човек, писна ми ма занима, аз го писна. Най-вече от писна играта ми... древна. Какво не, защото е... Това чакай, е част от... Защото е част от Бегера песен. Знам, бе. Исках просто да те тушираме, да ти прецакам младещо. Е, живота вече ме е туширал. Живота вече ме е прецакал, няма проблем. Виж колко да се получава тук. А това е гурмето, което сътворихме. Домаченцето. Не показвай това. Това е прекрасно. Ужас. Това е толкова арт в един толкова много арт. Contemporary world. Колко много арт има в това просто. Да, това е снимка за натюрморт. Това е буквално натюрморт. Още един домак. Да. Знам бе, да бе, аз чакам. Бей, какво става? Виж кърчо застана направо пред. Сега се вижда, чакай, я да видя колко това се вижда. А, вижда се. Половин кари, половин зори. Трябва повече на човек. Трябва повече кари и повече зори. И повече бак дошъл. Във вашия живот. Хо-хо. Може да ни наемете сега времето за... Не. Може да ни наемете... Не. За компания. Приятели. И това е супер. Ако ви сте учаяли, може да станем ваши приятели срещу 10 лева на часа. И ще бъдете, ще вълчаваме. Още повече ще станете вълчаваме. Без кофеин. Как ме е така, без кофеин, знам бе. Значи 10 лева на час без ключа на консумация, ако ни извеждате на разходка. Някакви животни да не извеждат на разходка. И отказваме да носим каишки, ако сме да открито. И не можем да дигаме тежко над 30 кг. Да. Херния. Тулми. Егене. Егенето. Егенето се обажда... Да. Егенето с човека се ражда, това сега е бъдност. Си женски творец, а? Да, творец съм. Аз съм просто правя си моето нещо, което... И овец съм, и творец съм. И това е добро, и овец съм, и творец съм. Виж, това стана като... И Бог помоля, като веган, това стана като веган плескавица в момента, виж как съм го... Може да направим кифтета от гуакамоле и да ги опечем в микроволновата. Те ще изсъхнат в микроволновата. Супер, много обичам колко си изглеждащи неща. Изсъхнат, да. Това обяснява всичките защо... Всичките неща, които се готвя, пречат на повръщане. Майка отказва да... Моята майка отказва да яде това, което приготвя, защото прилича на повръщане. Важното е тя като ти готвиш да ни отказваш. Как ще отказа тая мусака? Няма толкова на спитане. Аз мога правя мусака?
Аз не съм правила мусака. За третия епизод, аз ще направя мусака. Третия епизод мусака. Само аз ще правя десерта. Добре, ще правя десерта. Виж колко яко вече имаме за третия епизод. На снимането на половината на първия, който ние почти вече сме... То остана само тая същинската част да направим и сме... И да после да оформим в чиния. Ти ще оформяш, аз дамите винаги по-естетически правят нещата. Отгоре на всичко, аз съм Зодия Везния, за нас красотата ще спаси света, това е кредото според всички зодиакални там надписи. Сега това е, ние ще почнем да вали дъжд. Ай да танцуваме кърва в кръг около баба Гоша. Той ще почне да хапи и да драсти. Това ще стане. Това ще стане много добре. Те. Сега, какво остана по пътя на логиката? Подправки, дай да му сложим подправки. Сиренето е накрая, отгоре, като шопска салата. Това е българската версия. Сиренето е после. Сиренето е накрая така. Значи трябва да сложим сол и там от червен пипер, нормален червен пипер. Изглежда толкова зелено. Става добре. Става много добре. Добре ли е? И това е още някои неща остана. Добре. Много свежарско. Подправчици. Те по-скоро да предават. Не по-скоро да вкусяват, да предават някакъв нюанс. Абе, пристани бе, бе, Гошо! Изяти гарнитурата! Цялата ти работа е такава. Повече няма да каня у нас. Нали ще правим епизод, как няма каниш? Как ще снимаме, ако няма каниш у вас? Добре, хубаво, ама не го изяжа цялото? Няма каниш, аз ще го пробвам. Исках да го сам пълна. Пуснал съм печката без диска. А, не то, това е формата. Ти си печка. Да. Може да сложим червен боб, много обичам боб. Добре. Не, айде да не слагаме да разваляме рецепта. Работим все пак днеска по рецепта. Добре. Следващия път ще покажем и нещо, което не е по рецепта. Я покажи си солта. Което е всичко, което аз готвя, което не е по рецепта. Покажи си солницата. Ами, аз имам същата. Значи работя с кулинарните ми шедьоври, биват изпълнени благодарение на едно... Много просто нещо. Естетиката в кухнята е нещо изключително важно. Всеки един предмет, всеки един съд трябва да е естетически издържан, за да ме докара до това удоволствие, докато готвя, да изпитам удовлетворение. Ето е моята сулница. Това е сулницата ми. Ако някой има нещо против това, ето вижте, тук има лек процеп, с който си сипвам сол. Много е удобно. Значи много ме мърза да пренасям сол. Кой принася сол? Седна се слагам в шепичката и се ходя с солта, е така. Ето пипера. Пипера, добре. Аз нямам пипер. Имам. Какво люто? Не, люд червен пипер или нормален червен пипер? Един вид червен пипер имаш. Имам сладък. Ти защо не ми каза? Не бе, то може с това. Аз за цвят. Да. Добре. Колкото на тебе. Стига. Кай, много люто стана. Повярвай ми, не много. Това е нищо. Чакай, нали ще стана кисело мляко? Как има кисело мляко в гуакамолето? Нали това е по българената рецепта, това е по българската. Да не хванем разстройство. Няма да хванем разстройство, той е царевичният чип за пича. Като се замислиш е така. Балансирано хранение. Това е нещо, което те разхлабва с нещо, което те затяга. Не съм сигурна, че искам да слагам това кисело мляко. Ама такава е, виж рецепта. И то е четвърт, виж. Плейн йогурт, половин такова. Четвърт, не цялото. И само да ти кажа, че това, дето сме взели, е с бонус количество. Да, знам. Така че трябва да е още по-малко. Да, знам. Е по-малко спрямо от кутията, знам. Сипи! Да, дай ми. Чакай да видим да опитаме. Лъжичка ще ми дам. О, перфето. О, финито. Almost finito. Малко сол, добре. Я да видим нещо друго като... Добре. Да. И сега четвърт. Колко е? Една четвърт къде да... Нещо е такова.
И още една лъжичка с... Да. Айде, стига толкова, защото... Ме, то, това изглежда като да. Това изглежда като една четвърта. Добре. Служи лъжица, аз така оставям лъжицата в кофичката и кофичката е само в хладилника. И да, като го изваря имам готов, да. А няма според... Ми, ако пуска метала нещо в млякото... Ето, да, всъщност да. Аз... Остави го ходи, че аз колко... Как да се образя нещата? Ма виж, кефиш се, като си готвиш някакъв такива. Не, обичам кът, да бъркам само. Да. Баркоче. Стоян се прави някакви баркоче. Да кажем... Знаеш, на гуакамолето жаргона за съкратено вече знаеш как? Гуаки. Гуак. Само гуак. Гуак. Като гуак. Не като гу... Ей, гуак! Какво беше гуак? Концентрационен лагер, човек. Тая рецепта след изпълнението, човек, това вече за... Мисля, че майка ме вече ще се откаже да го яде това. Мато това е такова... Това е гуакамоле след първо, е първа обработка. Рецепта. След първа обработка на стомаха. Чакай, какво друго? Yeah. Ей, сега трябва вече да наръсим отгоре фета сиренето. То не е фета, ама... Да, не. Нека да забудим зрителя, че това е фета. Абе, това е... То... Това е фета сиренето. Ямбулски, такова, сливенски кашкавал и ямбулско амфета сирене. Амфета сирене. Ма, това не е ямбулско. Ямбулското е такова, кажи го, то не, по-скоро, те са по-скоро CBD и такива марихуана базирани неща. Да, да. По новините, те скоро много ми е тъжно. Какво направиха? Така хубава оранжерия със пъха. Да, ботаническата градина. Това е добре. Истинската ботаническа градина. Това е топ. Няма бълчик, няма мълчик. Човек, няма... ако беше легалайзнато това нещо, това ще да е атракция направено, ще да има диспенсари и хората да си първо данъците печели, всичко печели. В града идват гости. Всичко печели и моя организъм печели. Не, твърми, да, да, да. Но не и мозъка ме. Да. Това са малки подробности, които са, ще... Малки неща в живота. Да. Колко трябва да сложа? Това го ръсиш вече отгоре, колкото на вкус, на око, колко това за сирене. На вкус, на око, моето око е много понякога... Много така дашно. Добре, това е... Хората стържат сирене, аз така ще го направя. А, добре, мини ще го умешим. Ми, да. То всъщност то се стои отгоре вече, така че... Ти естетически, тук ли в тая чиния ще го оформиш естетически или някъде друга ще го оформиш естетически? Мистически? А, не, в една чиния можем да отделно да го... Ето бе, имам се специално за гуакамолето подготвено добре, след. Добре, еми, значи това го пазим за смисъл. Само искам да го изплакна, защото тебе го барнат с леко мръсен пръст. Разбираш ли? Аз ще отида до магазина да взема още един царевичен чипс. Изяди ли го ме? Не бе, не съм го взял аз така, няма цяло. Цялата ти работа е такава. В момента си взема подсушител за съд. Подсушител? Това е само подбява така да подсушител. Чакай, че аз се замислих дали нямаш някакво устройство. Защо не каза кърпа и кабле или нещо? Ох! Шибна се с кабле. Шибнах се. Чакай, това ще го преврах. Обичам да изчувам. Знаеш какво ти предлагам? Да хапнем гуакамолето и тогава да направим шесте това. Искаш ли да го? Да, да се хапваме, да се хлапваме. И после ще направим шесте. Ма не смисъл... Или никога не го правим това и шесте. Ще ти направим шесте, а, защото после ще се бъде, ще чувстваш изкушена да го... Не. Да го изведеш. Бат, какво ще остави една пастичка от нас? Вече втора седмица седи, не съм я... А в камерата не сложи ли това? Кое? Пастичка? Не бе оставил. Най-хубавите сухи пасти са в Перник. Това е пернишка суха паста. Тя върви с Вънкел. С Вънкел имплементиран значи, в междуплатовете на пастата. Като бяхме малки в Ямбол имаше две сладкарници, вирига от две сладкарници, кумалиса. И там правиха едно сладкище, което не политически коректно бяха кръстили негърче, обаче пълнежа беше много хубав. Сега... само в тия сухи пасти пълнежа е същия и в някои такива сладкарници, които правят паста Витоша, тия триъгълните големи, този сиво-кафеникавия сладък, сладък, то не е сос, ами как да го... крем, този крем. Крем? Така че да. Кой е този крем? Ми, на сухата паста крема, която ти не ядеш, за да не дигаш захарните си нива. Няма.
сирни. Момент, не съм приключила. Не съм приключила. Финалните щерихи трябва да бъдат положени. А защо сме взели най-натрушеното? Ти ли го натруши, бе, пак Гошо? Цялата ти работа е такава. Не, това е така всичко дошло, унищожаваш. Аз сега глупости така. Да, да, да. Ама слагай го на камерата да се виждате, го слагаш на сега. Слагай го да се композиционира. Композиционира? И така. Така би изглеждало финално. Нещото. Да, но липсва още една част, която ще бъде добавена. Опси. Най-любимите ми вкусове са мишесте малина и мишесте кайсия. Много добре се получава. Аз падам по някакви шоколадови и ванилови. Не са лоши, ама най-честото разпространено мишесте е ванилия и шоколад. На различните фирми и различните това вариации. Никога не съм се вземала нещите. Дори в детската градина го мразя, защото ми изглежда толкова изкусвано. Детската градина напредсакваха, правиха го с нещите и вода, то са прави нещите и мляко, за да стане, нали, пудинка. Пък докато не пуснаха оная реклама за пудинга на доктор Йокер. Тогава аз му виках на шесте и пак му викам на шесте. Е, пудинка е май по-гъсто, по... Пудинка е по по-различен начин. На шесте. По различен начин май се приготвя. Може, може. Сега не споря, защото аз това съм. А, дори в, на дъската има косъм вече мой. А, всъщност, още един мой косъм. Предлагам се да направим сега на шестето, защото после ще е по-лесно да го монтираме. Всичко ще не е синхронизирано. Ето сега. По-лесно ще станат работите, ако сега го направим. Тъй, че... после сега ще... Това ще поставим хладилника да дръпне малко. То стана всъщност доста като... Доста приятно Mexican oriented dish ще стана. Родопска манджа. Родопски тарата, родкова. Родопско гуакамоле. Ето, няма да... А? Таймера, дето остана... Трябва да махна таймера. Чайте, да, стой така. Ей сега, шо? Да, ти си дигна ръката точно когато направих снимка. Тан тарада, тан тан тарада, тан тан тарада, тан тан тарада. Я го дигна го малко по-лъв да се вижда във... Във въздуха. Да. Не, не, така ми се вижда, така се вижда. Да, а, ми тя още малко горе. Още малко горе, то сега не... И сега се изсипълзи. Да. Добре. Еми, това е готово. Бухаме го в хладилника да дръпне. Чакай само да дегустирам. Не искам да се отровя после. Дойде на моята креш. Искам още сега да се отровя. Да, какво ще дърпа в хладилника, бе? Не дърпа в стомаха. Доста добре. Браво, бе, бат Гошо. Браво на нас. Без тебе ще да го опека най-вероятно и да не разбера какво трябва да прави. Така се е това. Добре, сега ми дай. Трябват ми два съда и една тенюра. А, в този ти знам, ще знам. То това ти е кипчен, ей, мизерията. Най-странното е, че Къри се дистанцира от току-що приготвено ястие. Той сега ще не се осъзнава. Не е ястие, ама... Сега ще се осъзнаеш. Къри, някакъв коментар да направиш по въпроса, случайно. Нещо, нали, ти си главното действащо лице, ти си нашия мотиватор да готвим. Бързаме. Сега вече. Бързаме. Това е изключително добре. Добре, почваме да направим нишестака. Не, за нишестето ще ми трябва два съда, един от който в гореща вода да разтворя това нишестето. Ето този е горещия. Това ще е за млякото, не, това ще е за млякото, защото... На какъв съд ти трябва? Нишестето е две такова. Две... Викам едно? Не, две съставки, два отделни съда. Ох! Трябва ти тенджера или какво ти трябва? Тенджерата вече имаме. А какво друго ти трябва? Чашка. Имаш ли дозатор или не? Нямам такива средства за... За дозиране. Добре. Добре, кажи ми с какво мога да ти помогна в този... Окапа. Дай някакъв суфетър за бършка.
И сега ще започне. Да, шамар не искаше да се започне. Да докарам да се започне. Какво? Ти карам една софет. Да видим да реша. Да реша да играм. Чакай. Моля така ли? Ти си катализатор за това дали това нещо. Остави го на масата, да. Той ще се прецени дали не... Той май се прецени вече. Да. Току-що влезе в куфара на пишещата машина. Мисля, че искаш и тотално да се дистанцира от... От храната. Това ли ако... Ще забърша този мазалек. Я го заснимай с телефона си как е в кутията. Да, if it fits, it fits. If it fits, it fits. Ало, а можеш ли да говориш? Абе, това бе, снимаме как се правим нишесте. Кажи ми за захарта, какво беше съотношението, че забравих. Да. Не, ти нали ми казваш, че там една чаша. Ами нормалното ли ще сте? Един литър такова с мляко бе. Не, мене, разбирам, да. Разбирам, добре. Да. Нищо не разбираш. Добре. Добре. Окей, добре, добре, хубаво. Добре, хубаво. Айде. Не, не, не. Да, добре, хубаво. Айде, чао. Обадих се на майка ми. Ами бях забравил от такава чашка. Е, прекрасно. Ма на видео ли го снимаме? Не. А, и той още се седя. Не, за да можем да влагаме към това, към готовия продукт. Така, тук слагаме. Дай ми да. Какво става, бе? Не ти харесва гуакамолето, бе? Защо не ти харесва гуакамолето? Пържолки ли искаш? Какво искаш? Едваш ли? Това вече е за ниша, с тето изкарахме млякото. Малко ти го създай. Добре. Дай ми някаква чашка. Още една купичка ще ми... А, да се чаш, съм го послужа. Ето, е, това е идеалната ниша с те. Прави... Ниша с те правеща... Добре. На кой говориш, бат Гошо? На тебе говориш. Да, да. Какво... Каква е следващата стъпка? Е, следващата стъпка смесваме това. В 100 мл вода се смесва нишестето. И после към... млякото, което трябва да го сложим на тенджерката. Пускаш го да... Почва да завира, да. А трябва ли да пусна тенджерата предварително да се загори? Не, нещо то бързо става и за да не загори трябва и да бъркаш. Да. Аз съм много добра в това да бъркам. Ще спомена това за пореден път. Бат Кошо, заповядай. Ето всъщност няма нужда от... Няма нужда да го мешам като... Аз такова... Ето, бак, Гоша, да имаш си вид да си направиш нишесте. Направо с... Ето, заповядайте. Гледа ми ръката, бе, момче, като ламня си. Ламня. Нишес. Така. Ние правим живота вкусен и изкуствен. Тук има толкова много ета, че направо... Но е, това ще хареса повече от естествено сготвено ми. Има само Е120. Нищо. Или всички етат до 120. Нищо. Ножица имаш ли един нож? Абе, един живот живеем, съм мре така или иначе. Йоло! Йоло! Дай ми някакъв... Не. Нож и нож. Запази само обладание.
Може да се види. Може по-добре. Нека да асистирам. Добре. Малко по-внимателно го държи. Все пак наклони, защото ще сипя тук съдържание. Съм са като Бойко Борисов реже ленците на някоя магистрала. Сега сме в някаква лаборатория и това е... Не искам да се чувствам като него. Ще се чувствам много зле. А това много няма много, да ми е добре. Това е много хубаво човека. Еми да. Боли го фара. Така, а, сега вече можем да вземем тази баркалка, която разбърква. Това мога да фърлям. Хвърляме този пакет неразделно, защото нямаме къде да го разделим. Хвърляме го неразделно. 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 Не го разделяме от... От себе си. От себе си. От нашия живот. Ихи. Така, можеш да вземеш една малка чашка, чайна или кафена или каквото и да е. Опа, не е това. И... Току-що просто щеше да се замине едно богатство. Главата ми. Така, това ли са всичките чашки, които имаш? Ммм. Имаш всъщност... Батко, голям, много голям, е добър от това. Имаш ли голям празен буркан, който не ползваш? Съл, не е свързано с ръцете, просто ми трябва голям буркан да свам кафето вкъщи. Нямам. Защото... Чакай, момент. Не, на мен ми трябва чашка като дозаторче за захарта, но някаква по-малка. Да, е такава. Да, замисля. Това нещо до тук трябва да... Имаме шочета. Не, шочета няма да... Захар, дай. Ме. Не. А, добре. Аз изобщо не съм ползвала захар, как от 2 години. Твоята нова задача сега... Не тази, която не успещам. Твоята нова задача сега... Е да изям гуакамолето веднага. Дозата е една чайна или кафена чашка захар на това мляко. Сега трябва да вземеш една дървена баркалка, която не сме ползвали. Не ма я ползвам. Е тази. Добре. Да, може и да сложи се. Е тази. Хепи бейс. Сега си пусни печката. Сега трябва да си пуснеш вече печката и да почнеш да го бъркаш. На каква степен? На когато готвиш обикновено. На нещо мидия. На максималното. Не, не на максималното. Да гори във ще загори. Ще загори захарта. Не, били сме от това нещо, добре. Ако обичаш. Да. Били го изплакнал сега, просто. Сега, после ще го сложа, защото трябва да бъркам един стак. Ти бъркаш едното, ти бъркаш това. Пати като... ще бъркаш това. Да. Ох. Оцелят люта чушка. Така е, ооо. Добре, това да речем, че това после на разбъркване, да не се пресече го... Тук виж, някой ден мога да сготвя нещо сама. Си тези уроци, които ми преподаваш. Да, такова е, да разтворим млякото в това. Аз чакай, аз тук направо ти мога да ги измия и да си бухам от това, да си бухам от чиният остатъка. Бухай се. Но ти я сипя на главата, ако желаеш. Кой ще сипиш? Дали да я сипя тая слово в обратно? А, котлона ти какво е точно с така? Индукционен? Не, нормален. Нормален, нормален поема всякакви тенджери отгоре си. Няма да има проблеми. Освен с половината измил лук сме прецакани и с начупен чипс. Може да го сложим в гуакамолето като... Като... Не ми сложи се, че поедем после. Уплътнител. Да стане по-твърда консистенцията. Не, ще слезем до... Ама моля те, ела, тук имаш по-здрав чипс. Ето и заедох последното здраво чипс. Не, не взимай чипс, моля те, наистина не купувай. Да си към се да не. Имам хляб, имам хляб. Да, с хляб ще го едем. Добре. Ама, бърке, са равномерно. Са леко. Даже виждаете, ти левичарка ли спутници? Да. Ей, така ще ти е по-такова. Е, да не висиш, е така, виж. Сега аз ще го покажа, пусни. Аз ще го покажа с дясна ръка. Къде стигна да ме учат как да бъркам с шпатулка? С шпатулка. Мисля, да е така. По-скоро е така, защото така са ти по-плавни движения, виж. Мислиш ли, че се натоварвам от бъркане? Ама не, защото е статично. Това е с повече така тертип. Смисъл такъв, че тук правиш е така, а тук правиш пестиш.
енерджи ефишенция и така може. Ама аз искам да изгарям повече калории, какво правим? Права се, да. Бъркай като си. Туше! Винаги мога да изляза от всяка ситуация, само това ще ти кажа. Аз винаги мога да вляза във всяка ситуация. Дори което... аз мога да заспана от този котлон. Заспивала съм на изпит, заспивала съм пишейки на лекции. Да, по време на изпит, на лекции, докато пиша. Това е нещо, това има такова медицинско състояние. Ма пада ти кръвно ли? Не, просто не знам какво ми пада, просто имам чувството, че просто не е интересно ми и се боря с това, но не мога да го преодолея. Като... то беше преди, нали, като състояние. Чакай, бях студент. Може би, защото бях на отдива. Човек, права се, че трябваше да... Аз като говоря не приказвам. То не е чуло още това. Чакай, не сме на... А, дай го на Макс, ще стане много добре. То, аз такова гледам да не се опаря и то всъщност е такова... То е лед. Лед, да. И, и всъщност дърпам с пръста нещо, защото чакам да е горещо, защото е студент. О, това е отровна розова смес, която... Много е хубаво, знаеш колко вкусно ще е. Имаш ли стъклени чашки, които не ползваш за други запиения на други течности, където всъщност ще бъдат чашките наклонена черта, чиниките за... Ами имам, а... сега ще видим какво имаме. То ще трябва 4. Дори аз не знам какво имам, 4. Просто защото не ги употребявам нещата. Използвам една чиния вкъщи, една чаша за кафе, една за някакви за... напитки. И това е. Другото... трябва да се проверявам периодично като сервиза. Готвя, като готвя или като имам гости, повече тогава изказвам. Е, толкова това съм, значи какво да съм на тези неща. Не ми трябва. Аз съм... аз мога да живея в палатка с три неща и живота ми да е съвършен само това. Съвършение е само казано, но да, ми, да са ми достатъчно. Това да го изплатна само, защото само захар имаш в него. Древност от други. Ето, като не се справя с такива условия, може би защо няма как да знам дали ще е така, но... Ако се живееш нормално без да изпадаш в някакви крайности на излишъци или на лишения... е... да, да, веган да стана изведнъж, да справя се. Да справя се храни. Ето има правилен начин за правилно всичко. Нищо в... нищо в големи крайности не е окей. И нищо в малки безкрайности. Бат Гошо 2020. Коя да е днес? 20. Не съм съмнявай в моите... не, не, аз бъда това. Найма ми излизал те. Не, не, трябва да се го... тако. Но дай да се отворим една ракия да пием. С това ли? Ми, ти имаш ли? Да изпием да... не, нямам ракета. Защото ти имам вкъщи, имам... имам вино. Ако, ето гуакамоле с вино, но ето... мисля, че да я знам. Всичко с всичко. Това почва да се затопля вече. Взе да чува малко. Да му увира главата. Поймам щафетата. Не, не. Happy face. Това е много яка бъркалчица с смайли фейс, че може да... о, писанчо, видя, че има. Млекце, дали искаш да си хапваш? Ооо, по коя ти главичка? Ти може да дам в този супник. Малко мляко. Да, да, айде да. Ма не на дивана, но някак съм. Аз съм там на ръката си удърна. Ти си ръка. Да. Паржола! Виж, имам мляко още на това, бе, виж. Не са по-скоро, те трябва да го видят. Обонянието, пак е различно, не е като обонянието на куче, не е? Ми по-различно са. Да, не, нормално. Мляко е, че са на кеф на мляко. Имаме curry exclusive shots. Това е гадно.
Кори. Кори, каквото и да му дадеш горе-долу, няма да, да го отрече като няма възможно. Няма да сгреши, да. Още малко да е такова. Мисля, че сме... Измори ли се вече да бъркаш? А, не. Просто проверявам консистенцията. Това е докъде е стигнало нещото. Чакай. Колко топо трябва да стане? Еми, сега е затопнено вече. Трябва... А, добре. Да. Много да, давай, бъркай. Това прибъркане става плавно и така. Обаче, като сложим и шестето, се бърка вече неспирно, непрестанно, за да не се пресича. Добре, почвам. Просто го прави така да не подлизва, защото то подлизва, няма да ни... Е, това беше. Ако искаш, аз ще го бързам, ти може да тъкаш. Но мисля, че Кърчо ще обича това ни шестето, много ще го... Много ще го маха. Нали бе, Сладуране? Аз много странно се усеща сега на дъното. Кое? Ми става сякаш едно много мекичко. Еми то ще стане такова, ще стане гъсто. В смисъл, ще се промени агрегатното състояние. Да, ще стане като кашечка. Това е, защото е... Защото е на шесте. Не шесте пореагирам. So simple. Айде, бат го, защото отмени, ма малко, че хванах мускулна треска тук на... Чакай, аз ще го довършим това. Предмишницата. Ох. Но това, да си я държиш на кръста, не от бъркането, ами от... Да. Кари, нещо да кажеш по въпроса? Като цяло доста културно... Освен да се бори камерата, друго по въпроса... Много е деликатен днес. Много внимателен, акуратен. Що знае, че го снимат и... Без камера е такъв тулуп. Почва и тук ми се развява, нещо ми скача върху краката. Тулупа не е активен физически, този е такъв хиперактивен тулуп. Това е тулуп на амфета сирене. Защо отварям периодично хладилника без никакъв повод? Дори даже не влагам мисъл докато го правя това. Аха, пуснал съм гореща вода и я чакам да стане студена да жеги. Абе, бъркай бе! Чакай бе, аз го бях засилил. Трябва да ям и да работя едновременно така. Не бе, виж бе, аз го бях засилил, за да видя едната камера и да се налия вода. Смисъл, всичко е замислено. Ана, ти би ти е проблематично. За сега агрегатното състояние на това ни шесте не е на агрегатно състояние на ни шесте. Да, Кари, моля да бъди малко. Събория, бе, Кари, събория с камера. Браво, толкова е внимателен, толкова е... Ще стане, то все пак го изкарахме. Ще стане човек от тебе, ей. Ще стане това, все пак го изкарахме от хладилник някакъв, но то няма как да не иска. Е, защо почва да дими и така? И сега ще почнем да става. Да дими. Изведнъж почваме да горим. Щом горим, щом дими, да. Всичко е наред. Защото това е много... интересно е това, че не става нищо, а пък ако... Като това е като млякото, като го сложиш на това, на котлона, как прегаря и става на пяна и схвърча навсякъде. Има точно същата тънка граница, защото пак е мляко, въпреки че има нищо. Да, трябва да го следиш. Да. Но да, по-добре, че ги направихме на едно всичките неща, защото после и в монтажа ще е по-бързо, ще стане по-лесно. Точно така. Между другото, да, цветът ми е цвета на нешестето в момента, който горе-долу са запомнят. Е, вярно е, да. Да, мога да се полея после с това нешесте. Може да, е така да се полееш да с него, да. И да си тъм уплъжвам директно. Да. И косата ще е напълна. Ма то вярвам, че е такова. Вярвам, че мачва. Мене няма неща, които да не мачват, разбираш ли? Виж, това е яко, като се едно, че няма нещо и го дигаш е така. И е смайли фейс, някакъв терминатор се показва от... Да, вижда се това. А, виж, е така, виж на тая. Е, това е добро. Да. Не случайно съм си набавила такава баркалка. Всичко е измислено с...
някаква математическа точност, разбираш ли? Знаеш, по-микорумна, пропуснахме това с... деца пишем какво да напазаруваме, ще го направим него. А то с това, сега, като приключим. Всички елементи ще бъдат добавени. Ето аз ти казах, виж, гуакамолето имаш толкова много съставки, които станаха бързо, докато това има две съставки, които... Бъркаш, накрая ще излезе от торта от там. Обръщаш се като в компютърните игри, кът сцените, нали? Само камерата се отмества и вече е готово някакво. Да, да. А, почна... О, вече става гъсто. Ох. Имаме успеваемост. И така се почувам много добре. Тая поза. И знаеш какъв як сос взех? Много е як. Той е брутален. Напържени картофи. Това нещо е брутално. Сос за пър... Въди хляба. Сълза пър... Запържени картофи. Накрая не става. Мисля, че французите... А, виж как отведнъж стана. Вече е гъсто. Пробай да бъркай сега, виж. След малко, като почне да прави балончета, ще е готово за разсипване по съдове. И ще трябва да го правим в мивката, да не... Да не укрепим. А, не, с черпачето... Не, ще го сипя в една турбичка да се го отнесеш у вас. Аз не имам такива неща. Ма, то, ако не е стъклен съд, няма как да трябва стъклен. Не, слагаме ги и после ги таковаме. Да, бе. Слагаме стъклен съд като истинат. Те стават още по-твърди, като истина става да. Такова. Бухаш ги в камерата и като идвам на гости и така ще цъкам. Ей, значи пак трябва да тестваш моята воля. Защо постоянно всеки тества волята ми? Те са просто замразени. Не е ли достатъчно просто да се живее живота и живота да ме тества без вида? Живота не е просто. Какво правиш аз? Какво ти говоря до сега? Някак си не разбирам защо вървеш срещу мене всиячески, срещу моя опит да се... Хапка, но това е най-добрата суша паста, правена в страната, бе, човек. Страната на чудесата. Умбър, бе. Добре, реалична е, бе, господин. Която седи от 27 са въпалил. Ама още е прясничка. Това се взех мека. Е, това е. Виж, постигнахме и каймак. Значи мога да ти кажа, че сме... Виж, ей това е, готови сме вече. Има лек вкус на кафе. Ми то е нещо, аз се отхапах с... Пия кафе и ям суха паста. Това ми е моето нещо. Добре, че е само с вкус на кафе, а не на COVID. Коври 19-ки. Коври? Вкус на коври. Добре, еми това е. Можем да го отнемаме от огъня, защото после загаря. Готово ли? Готово е. Може да спрем огъня. Прекрасно. Директно. Бинулата. И можем да го разсипим. Сега е горещо, но всъщност... Ами аз нямам съдове. Добре. Не, в тези чашки. А, после... идеално. Аз даже не знаех, че ги имам. Как не знаеш, че ги имаш? Ми забравих. Изкарай 4. Толкова време не съм била твърда кола, т.е. как не го отварям изобщо. 4 чаши мисля, че не вършат работа. Може и пета да... Да се сложим ако нещо става. Така момент, това е на нула сега. Да не, важно е да не го попълни котлона. Да, ето тук ще положим, защото все пак е горещ котлона и някак се... Не бе, то аз така ли ще трябва да го държа, чакай да измия. Ама това е пластмасово. Добре, ми имаш ли метал? Имам... Не. Не, лъжица не е да се слушаме. Ще трябва да го правим по олдскул начина. Държа тенджерата над миската и държа сега. Можем така. Да бе, то не е бряшко, то не е бряшко. Дай пък и то беше с мултикукъра преди едно време. Добре, дай се слагам. Да и това е борба за такова. Ти можеш да държиш чашката. Стоят една да стане и държи чашката. Добре. Да, много удобно да ме полееш с тая гореща течно. Добре, дай, аз го направя. Дай. Найс. Very найс. Как го е камоля се заминала? Даже отдолу ще ги държим. Бат Гоша, много е добро. А, радвам се. Да благодарим на Ники, един от най-добрите ми приятели, че ми даде рецептата. Това е... Благодаря ти, Ники. Наистина, мисля да я приложа. Ако няма домашни, защото
Аз имам това свойство да... Да те намързявам. То всеки човек да. Има това свойство. Не... Бе да, ама за храна... Знаеш как се храня аз? Примерно. Заставам до хладилника, права на пералнята и си хапвам някакви неща. Не, при мен е го има в този момент. Да, ето тук направо ги оставяме на... Което не е това. И слагаме магданоз за цвят. Да, отгоре. И искам фе... само да обера фарин. И сирене. Е, това млякото е качествено, що направи каймака още от сега, много добре. Ще всичко е относително, според мен. Важното е за нас да ни хареса. Да, това е. И то като го... даже им мириш хубаво на малина, като старите безалкохолни на село. Може ли да помириша? Точно ме мириша на детската градина слънце, дето ходих. Ще мириш на детство. Аз като бях малък на село имаше такива безалкохолни лимонада в малки степни на шенца по 250 мл. И я ми дава още една чаша. Да направо да... Не, за да използвам това да ми капя с ниша степни. Много, много хитър. Много хитър той бад, Гошо, бей. А, това е просто... Ще нахраниш цяла детска градина с тая тенджера. Цяла България. Ниша степни. Елате тук и се земете ниша степни. А, я го слушам това дървеното, го служи в мивката вече. Я ли в устата ми да се го сложа? Ще ти е горещо още, ако се го сложиш в устата веднага. Като току-що излязла от тази. Ама дръпни я, че ми пречи на мен. Само ще се климатизирам обратно. Да. Не е горещо. Така, добро ли? Я? А я като на вкус докарам ли сме го? Happy face. Къде? А, я му дай. Я не, той, въпреки че има и леко захарчица в него. Няма, няма как да му дам да хапам. Да, да, да. Ние му давахме рахта да така. Но ме гледа аз как го хапвам. А, да, той почва да се хапва вече. Знаеш колко е готино, защото има вкус на хем на нешесте, хем на дървена лъжица. А, да, да, ето това е... Тия, примерно, най-хубавите супи стават от такива дървени баркалки, където са почернели вече отготвени от такова, защото тя и самата лъжица, от която го такова ще има някакво нейно свойство на вкуса на дървото. Когато, да, и тук и реално с едно облизване дърво. Изяждаш 500 манджи от 30 да. Години назад. Така, това е приемственост между поколенията на манджата, да. На манджата. На ястията. Почти съм познал вкъщи, ма те моите чаши бяха по-дълбоки вкъщи. Стана в 4 чаши, това ще стане в 5 чаши. Твоето доста по-естетично изглеждаше. Какво? Кое бе? Твоето. Кое е моето? Нишестето, което се приготвя преди известно време. Това са общите, време. Това е общо. В смисъл, това е общи усилия са това. Дай да ти помогна. Еми може да го леко да обереш с това. Станаха точно... Сговорна дружина, не шесте обира. Не шесте обира, да. Не шесте повдига, защото ние го повдигнахме. Да, и повдигнахме го и го брахме. Да. И още не сме го изяли, ама и това ще после това. Като ударим го към... Не, да, това ще е на бак Гошо корония номер да изяде каквото се е приготвил. Да, но аз някакъв път го ям, както виждаш, докато го готвя още, да. Най-хубавото нещо на готвенето е, че се наяждаш докато го готвиш и после ти остава за това. Или ако готвиш за гости, после ти се наял и може да ги слушаш какво ти приказват, без да, нали, ако имаш или гости... Или да ядеш отново. Ако сега, ама ако имаш гости и си гладен и те ти говорят, те занимават, пък ти искаш да ядеш малко... Горещо ли ти е? Не, защото аз го лапнах, ама нямам свободна ръка да се изкарам лъжицата от устата. Това пък както звуча. Едната страна е спрял да записвам, но имаме още 3 страни. Добре, еми, това е като цяло. Готови сме. При нас няма естетика, така че чаши могат да изглеждат по този начин. Всъщност не, това е естетиката. Леко да създава впечатлението, което е, моля ти се, да създава впечатлението за свещ, която да. Се разлива босъка. Да. Но то тия чаши са толкова успешни за това. Аз ще ми направиш ушно кафенце, после на по-слабичко, да, защото обичам с това. Речено сторено? Да, ама... Не, сега ще приключим, като кажем довиждане на нашите... Не бекари! Уважаеми радиозрители. Уважаеми радиозрители. Радиозрители, да. Какъв е анонса? И телевизионно слушатели. Ние нямаме анонс, просто да им кажем чао. Чао!
До утре. Не, до следващия. Айде да не е утре, защото ставам спочина вече. Тумъч не дойде смисъл. Аз мога вече една седмица да се почувам преспокойно след това изтезание, което ме подложи пак. Е, какво вкусно ли сте? Много ми е вкусно, обаче. Между другото, българомолето, българомолето на бачи, е прекрасно, и всеки момент Кари ще отнесе тази камера в своя ад, който ще му сътворя след това. Айде тръгвай, ако обичаш. Току-що вече взе участието, което трябваше да вземеш. Айде, добре, айде, ела. Не. Ох. И той да каже чао, вземи го да каже чао на хората. Кари. Не, вземи го е така. Не, аз ще опитя това. Няма да опитя нещо. Айде, вземи го. Е, той сега му е добре така при теб. Да, бе, добре му е. Той иска да е в чинията с гуакамолето и да се плува в нея, да се хапва от нея. Да, ще пуснем, иска да се хапва. Хайде да се ходя. Айде, беше неприятно, Кари. Благодарим ти, че участва. Това, държава. Ето, тук може да се забележат и козъмчетата на Кари, които бяха неизбежната съставка в това днешно меню. Значи следващия път правят какво прави? Баница и... Баница и брауни, като ако... За десерт. А, да. Чак ще да кажа за десерт, пък то брауните е за десерт. Ами да. Даре, баница. Баница за закуска, брауни за десерт. Тук няма със сигурност да има никакъв фейл, след като аз вече съм пробвала тези неща сама. Повече се падам по десерти, които не трябва да ям все пак, но... Бат Гошо ще ги се образува пръст. Третия епизод ще излиш към десерта. И после ще правим бърканите яйца, дете приличат на повръщано. А, моите да ги правят? Не, моите. Те, мама не иска да ги яде, защото я отвръщават. Аз ще ги взем. Много ясно, че ще ги завиш. Не всичко е визия в този свят. Повърхността е само облицовката, нали? Точно така. Това е храна за размисъл.